С развети знамена и под съпровод от над 50 гайди потегли в Бургас 8-то българовско шествие, в деня, когато отбелязваме националния празник 3 март. Началото по традиция бе дадено от Морска гара. То бе поставено с участието на над 150 деца, музиканти, танцори, спортисти. За 8 поредна година ние от Сдружение Мисия Будители организираме българско шествие, с което искаме да честитим национален празник на абсолютно всички българи, независимо къде се намират, в коя част от света, както и да покажем яркия пример за почет към всички наши знайни и незнайни герои, които са дали живота си в името на родината ни. Шествието премина през главните улици с полицейски ескорт и се отправи към Българово, към костницата на загиналите християни през 1878 година в двора на храм Свети Атанасий. С рецитал, слова и поднасяне на венци, Камено също отбеляза 3 март. Точно 147 години ни делят от онзи 3 март, когато в Сан Стефано се полагат подписите и се ознаменували края на руско-турската война. Точно преди 147 години България започва един нов живот. В Созопол тържествата за 147 години от освобождението на България започнаха с издигане на флаговете на площад Хан Крум. Почет на рота от матроси към военноморска база Бургас отдадоха почет на героите, дали живота си за свободата. Ние трябва да направим своята равносметка, всеки сам за себе си. С какво ние допринасяме за бъдещето на нашата майка България? Достойни ли сме за тази саможертва, която беше извършена преди 147 години от императорската армия на Александър II с обединените войски на Сърбия, Черна гора и Румъния? Както в първите редици се сражаваха и българските опълченци, дали живота си за своето отечество. Нека погледнем себе си и да се запитаме, можем ли днес да жертваме всичко, което имаме, и себе си дори, единствено и само за свободата на нашата държава. Шествия от граждани с венци и цветя се отправиха към историческата арка в Морската градина, където бяха почетени загиналите за свободата – руски, финландски и румънски войни, както и безграничният героизъм и саможертва на българските опълченци. Почет пред паметта на героите, донесли свободата на България, отдадоха и жителите на Средец. Всеки народ, всяка нация има в историята си важни и значими дати. За нас, българите, тази дата е 3 март, нашият национален празник. За 147 път го отбелязваме с високо вдигнати глави, с огромно самочувствие и национална гордост. 3 март е символ на непреклонния български дух, на нашия патриотизъм и родолюбие. 3 март е повод да сведем глави пред саможертвата на хилядите знайни и незнайни, наши и чужди герои, оставили костите си по бойните полета, за да бъде нашето днес. Представители на местната власт, общественици и граждани се събраха на това място, за да празнуват заедно свободата си.